Здравейте, казвам се Иванка Пенчева и съм сертифициран майстор по миглопластика и ламиниране на мигли и вежди. Печелила съм няколко международни шампионата, както може да видите. За всичките си години практика натрупах достатъчно опит и знания, които е ред да предам на вас. Днес ще ви разкажа защо трябва да се включите в мое обучение, като започна с базата. Това е моето място за красота, изящество и предаване на опит. Днес ще ви покажа как да станете експерти в ламинирането на мигли и вежди. Моите обучения не са само образователни, но и вдъхновяващи. Винаги се стремя да създам позитивна и подкрепяща атмосфера, в която всеки да се чувства спокойно. Също така вярвам в практическото обучение. И плюс теоретичната част ще ви запозная с реални казуси и примери, които ще ви помогнат да приложите наученото веднага. Ето резултати на мои курсисти, които преминаха интензивно обучение, в което усвоиха не само техниките на ламинирането, но и важни аспекти от клиентската грижа и консултация. Аз съм тук, за да ви подкрепя. Ще бъда до вас на всяка стъпка от процеса, за да отговоря на всичките ви въпроси и да ви насоча към успеха. Ако и вие искате да се присъедините към мое следващо обучение и да научите как да постигнете такива великолепни резултати, свържете се с мен. Не пропускайте шанса да промените кариерата си и да инвестирате в себе си. Заедно можем да направим чудеса. И не чакайте. Свържете се с мен днес, за да запазите своето място. Очаквам ви!